Добро утро! Добро утро на всички! Знам, че чакате картата за деня. Тук пише, че тръгва, но да, ето вече сме на екран. Днес не съм сама, с мен е Христина Христова, която ще представя след малко. Нека да ви кажа за картата на деня. Това е от квантовия ключ емоционален детокс на тялото. Много е красива. Какво казва картата? Непреработените емоции не изчезват. Те се складират в тялото, в подсъзнанието, в реакциите. Понякога енергията, болката или тъгата, които усещаш, не са от днес, а от преди години. Освободи се. Позволи си да почувстваш и да се пречистиш. Квантов ключ. Изцелението започва с позволението да почувстваш. Практика за емоционално освобождаване чрез писане. Вземи лист хартия и напиши: в момента се чувствам, и съвсем честно опиши своите чувства. Пиши 5-10 минути без спиране, дори да няма логика. Остави ръката да излее всичко. След това изгори или накъсай листа. Представи си как тежестта се вдига от тялото ти. Завърши с дълбоко издишване и утвърждението. Освобождавам всичко, което вече не ми служи. Аз съм чист поток. Днес Христина Христова ще ви поговори точно за емоционалния детокс. Тя е холистичен консултант и терапевт, който работи с тялото, емоциите, душата и ума на човека. Ползва в практиката си, освен масаж, техниката Боуен, също така K-Power, Super Jump, западни мандали, коучинг, констелации, квантови практики, метода за признаване на истината. Христина, разкажи нещо повече за себе си. Здравейте, Коя си ти? добро утро. Коя съм аз ли? Аз съм един вече много събирателен образ, който мина през доста различни опитности в търсене на най-важното, на най-работещото, най-практичното, най-полезното. А тук съвсем осъзнато от 2 години и най-лесното, защото 20 години при мен нещата се случваха трудно, бавно, с много труд, с много усилия. Аз смятах, че трябва да правя и да давам много от себе си, за да има, макар и малък резултат. Но както се казва, в един момент реших да разчупя навика да бъда себе си и да пробвам друга опитност, различна от досегашната, защото с едни и същи действия няма как да чакаш различен резултат. Така че, нека да ви се представя малко от по-рано. Значи, аз съм бивш счетоводител и финансист, който на 31 години заряза всичко, което е учил и последвах моята мисия. 10 години се молих да разбера какво е призванието ми. Кое нещо аз ще работя с желание и съответно хората да усещат ефекта и резултата от труда ми. И така се появиха масажите. Не знаех коя е моята преподавателка, видях една обява в един вестник и знаех, че оттам нататък нещата в моя живот тръгват в друга посока. Въобще не бях чувала за тази жена в Центъра по източна медицина, курс китайски масаж. Толкова силно беше вътрешното чувство, че оттам нататък промяната започва, че аз нямах никакви съмнения. Никога за нищо в живота си не съм била толкова сигурна, както тогава, като взех тази обява. И наистина, все още аз работя това, което работя с сърце, но то е доста времеемко. Всеки човек е дошъл да мине през различна опитност и да научи различни уроци, така че масажа се явява като едно
помощно средство, за да му полекне на човек, но той не винаги, след като му полекне, пристъпва към някаква промяна, защото всичко е уроци. Идеята не е ти да отидеш и да си оставиш болката на някого, а да те научат как ти сам да се справяш с нея, да се замислиш каква е причината, за да се появи, на какво иска да те научи. Иначе масажа е така едно подбутване, една патерица, за да знаеш, че не си сам и че имаш подкрепа. И така, след почти 20 години работа с физическите тела на хората, аз ги усещах по душевност какви са хората, какво ги мъчи. Дори без да го споменавам с хората, с които трептим, с сходни енергийни вибрации, аз си работих с тяхната душа директно, работих с водата и с клетките в тялото, нали, естествено, където има синхронност. Не можеш с всички да работиш така. И хората започнаха полека-лека да стават по-духовни, да се променят, да разбират кое е това финното, което се е зародило много отдавна и е довело до съответното заболяване, което за мен е най-важно. И много дълги години чувах, идвам да оставя отрицателната енергия, да се заредя с положителна. Към добре, ако всеки идва с тази цел и с това намерение, ти след 10 години какво ще намериш? Като човек, като специалист, той ще има ли нещо какво да ти даде? Нали, идеята е, то в Вселената няма вакуум, не да отидеш нещо да оставиш на някого, а да те научат как да го завъртиш, да се трансформира. И най-великото нещо е да се помолим, всичко отрицателно и негативно да се трансформира в здраве и в любов. То това е най-уникалното нещо. Имаше Така че, една приказка за това как един ловял риба и как е по-добре да научиш някой да лови риба, отколкото да му даваш. Защото като дал, единия път си казал, абе не беше ли много малка? Другия път помислил, аз му дадах голямата, ама да не му стане лошо от много ядене. И накрая го научил да лови риба. ами най-ценното е да научиш някого на нещо. Не просто да, не всеки е роден за всичко, не всеки има някакви развити умения, нали, да работи със своето тяло, но наистина да предадеш твоята опитност или това, което е готов човека отсреща да вземе, за да може сам да си помага, за мен това е най-ценното. И така, нали, дълго време с много хора работих, аз познавах тяхните семейства, тяхните по-задълбочени проблеми. Познавах първо причината за нещата. И в един момент аз също си имах доста неща за решаване. Да не мислите ли, защото повечето хора си мислят, че аз съм заметена от друг материал и мен никога нищо не ме е боляло. Нямала съм задачи за решаване на проблемите, така им се казва, задачи за решаване. Напротив, минах през доста сериозна школовка в личен план и това ме отласна да работя не с физическото тяло, което в моята счетоводна глава бивша е 10%, а да работя с душата на човека, с мислите, с емоциите, с подсъзнанието. Случат ли се нещата тук в тази част, и те много бързо намират проявление на физическо ниво. И така, откакто се занимавам с масажа, аз постоянно надграждам, включвам по нещо друго и търся механизми, чрез които тялото на човека само да се възстановява и да се лекува. И едната методология, това е техниката Боуен, защото тя стимулира тялото на човека да работи за него. Другото е така, нали, с моите близки си работя и с скенар, защото той показва пък на главен и гръбначен мозък да се сканира тялото и да види къде има грешки и до кога някой друг, нали, ръчно и механично ще върши нещата. И също така, миналата година, понеже взех окончателно решение нещата да се случват с лекота, хората да бъдат богати, щастливи и здрави по лесния и по приятен начин. И така, първото нещо, с което започнах, беше интелект треньор в Super Jump. И това е една много прекрасна методика, чрез която ние контролираме
информацията, която идва към нас. Селектираме нашите мисли, нашите емоции, още в началото, първите 50-60 секунди, като дойдат. Полезно ли е това за мен? Носи ли ми някаква положителна вибрация? Или ако не, въпросът е да се сетиш на време, да отхвърлиш отрицателната мисъл, защото след нея се закачат още... През деня минават повече от 50 000 мисли през главата на човек и около 80% от тях са негативни и отрицателни. Така че много е важно да оцелиш момента, когато да кажеш стоп, аз правя друг избор. Наситил съм се на този избор. Така че, който не е чувал, препоръчвам тази методика. Те са 8 упражнения, които ако човек се сети, че ги знае и си ги направи, когато има такъв момент на спад, на емоция, на здраве, на енергия, ма той е напомпан с енергия, ма той е весел, ма той е щастлив, ма той се чувства като една лека прашинка. Другото, което е, понеже темата ни е за емоциите, и аз ще ви дам и нещо практично, доста практично. А, емоциите наистина е много важно да се наблюдават, да се анализират и негативните емоции да се преработват бързо. Защото една непреработена емоция, която е складирана в нашето тяло повече от 20 години, тя става заболяване. Например, един непреработен гняв, той поразява черния дроб след едни 20 на години. И знаете ли, много хора има, които по принцип са по-затворени, по-мълчаливи, по-чувствителни. Те дали са се зарадвали, дали са разстроени, дали са разгневени, те не са се научили да изразяват своите емоции още от деца и те поглъщат всичко. И трябва да знаете, че както силната положителна емоция, така и силната отрицателна емоция е пагубна и разболява. Така че е много важно да се научим, и аз ще ви дам естествено, накрая техника, с която много бързо да се научите да освобождавате емоциите, да не позволявате да се натрупват. Защото дори силната положителна емоция, тя може да наразболее. Защо хората докато спят правят инфаркти и инсулти? Ами защото за мозъка няма значение дали нещо се случва наистина, реално или го сънуваш. Значи смятайте по какъв начин на манипулира нашият мозък. Ами, ние какво пък ще изберем? Дали той да манипулира или ни да го превъзпитаме, така че той да ни носи полза и ние да бъдем здрави, да контролираме нашите мисли, да управляваме нашите емоции, да ги освобождаваме на време, преди те да са се складирали и да са станали толкова много, че човек толкова да е блокирал, че даже и да не иска да чуе, че има такъв начин. Значи смятайте колко е насложено, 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 Да. насложено, насложено. Всъщност, ти казваш за това, че човек не си е позволил да изрази емоциите. А аз имам наблюдението, че детето в началото е много естествено и всичко, което е в него, то го изразява навън. Но самото възпитание е да бъдем по-тихи, да бъдем по-кротки, да бъдем по-нежни, да не обидим някого, започва да ни слага тези граници. И особено момичетата, при момчетата е по-прието да бъдат по-изкрящи, така да ги виждат, да ги забелязват, а момичето трябва да бъде по- Обратно, затворено, по-обрано, скромно. да, затворено. И всъщност, действително много от болестите се появяват първо на финните тела и след това слизат към тялото. В Точно така. психосоматиката учим, че когато психиката не може да издържи на една емоция, на един стрес, човек не може да го разкаже на някого, за да се освободи, тогава психиката дава част от този стрес на тялото, за да оживее човека. И холистичните методи, които и аз ползвам, както и ти, работят изцяло с а, човека като цяло. Не е Точно крак, не е така. ръка, не е око. Точно така. Холистичният подход е най-важен и ти подхващаш човека от там, където неговото съзнание позволява а,
той полека-лека да се отвори, да се разгърне и да се разбере първопричината. И аз за това, нали, по-леката и приятна артилерия, нали, с супер джамп, ще ви покажа след малко, ще ви покажа и упражнения, чрез които вие бързо ще изразявате своите емоции, пък няма значение дали са положителни или отрицателни. За кратко време може да се разплачете, като си обработвате точките, които ще покажа, може да се разсмеете, но въпросът е, че ти го изразяваш на момента. Въпросът е да си го позволим. Аз самата съм била много тихо, затворено, мълчаливо дете, защото моята зодия е Скорпион. Моята майчица зодия Лъв. Всичко около Да, в моето израстване е било лъвове. И аз съм нямала право на мнение, категоризирали съм, ти мълчиш се там и пак се правиш каквото си искаш. И аз чак сега си позволявам, беше ми дадено позволение преди 1-2 години, дали нещо ми харесва или не ми харесва, да си го кажа, което, което е голям напредък. Така че напредък. аз чак сега си позволявам да разгърна себе си, моята същност, моята душа, защото наистина, когато те сложат в едни такива рамки и когато възпитанието е такова, че ти трябва да си отговорен, сериозен, така, аз сякаш съм нямала емоции, аз нямах и мечти до преди, да речем, 10 на години, когато голямата ни дъщеря я бяхме записали там на едно събеседване с психоложка и жената е накарала да напише 60 мечти ли? Нещо такова и детето написало 54-5 и вика, мамо, ще ми помогнеш ли? Не мога, каза, да измисля нещо повече. Аз за другите ги измислям бързо нещата. Седнах, написах, викам, викам сега, аз да видим колко мога да измисля. Ми не бяха повече от 10. Аз да съм жива и здрава, семейството, да имам работа, той, елементарни неща. 10 едва бяха на брой. Сега вече нещата са различни, но аз започнах полека-лека да се разгръщам. Започнах да търся първопричината, защото когато не става, нали, само с емоциите, не става с супер джамп, не става, мозъка на човека в различните моменти възприема различни отделни неща. Той не винаги е готов да тръгне с нещо по-леко, по-лежерно. И затова тежката артилерия са констелациите, квантовите практики. Констелациите, да. Да, квантовите практики, като квантов практик, аз много е лек и забавен там начина. Метода за признаването на истината, но когато решим да сме в лекотата, предпочитам K-Power, за да отработим нашите ограничаващи вярвания, защото много неща идват и на ниво ДНК, но нашето ДНК не определя нашата съдба. И ми харесва много, защото там работим с китайските меридиани. И всеки орган е свързан с две емоции. Едната е положителна, другата е отрицателна. Интересен е метода, но там ще направим друга среща, разговор, където ще бъде основно практично и всеки ще си отработи няколко неща, които са му в дисбаланс, но там ще трябва да си Да. подготви нещо за писане и така. Но също другия лесен метод и приятен са западните мандали, които аз ползвам, защото чрез тях ние даваме направление на мозъка какво той да привлече. Нашия крайен желан резултат го рисуваме на малко правоъгълно листче с черен химикал и там ползваме силата на четирите стихии: земя, вода, въздух и огън. Защото всичко и в живата, и в неживата природа съдържат тези 4 първоелемента. Те са 5 елемента етер. Него няма как да го нарисуваме, защото знаете за кванчите, тук ги има, тук ги няма. Как да ги нарисуваш? В кой момент, нали, да ги хванеш, ти трябва да го усещаш това нещо. Така че методите и техниките са изключително много, но аз вече искам в следващите 50 години, защото съвсем скоро навърших 50, а пък и там по една друга методология ми казаха, че ти каза около 50-та ти година, само един разговор с теб и ще трансформира хората. И аз гледах те. Бях на едно обучение по NLP към NLP България и всички говореха за Human Design. Боже, аз се занимавам с нумерология, защото като избягах от цифрите, те ме преследват. Обаче не съм си правила human design и не знам какво съм. Имаше една наша колежка, която
Така, ма и се погледа, ма се носи друга категория човек, като, като не знаеш какъв си. И аз си дадах обещание пък, че точно преди нея ще си направя human design анализ и преди 2 години моя съпруг ми подари за Коледа такъв анализ. Маля е като тръгна тая жена да ми разчита human дизайна. Такова уважение, такъв респект. Била съм манифестиращ генератор с профил 3-5, какво беше още мъченик и речик. И когато правя нещо за останалите, мога да ги развеселя, да ги разсмея, да им вдигна вибрацията, емоцията и това ме зарежда. Така че беше много, много забавно. Но да ви кажа и още нещо. Значи за мен Само да поздравим Маргарита и Минка, тъй като те ни пожелават добро утро, радват се да ни гледат. добро утро Добро и от утро, мен. момичета, и продължаваме нататък. Тъй като до него момент за мен беше важна нумерологията, защото за мен е важна човешката душа, не физическото тяло. Когато всеки човек е дошъл тук на Земята в определен ден, месец и година и когато не е секцио роден, това е избора на неговата душа. Той слиза за да отработи нещо и да добие опитност, която до този момент не е имала душата. Душата мери всичко с не имам, нямам, много и малко. Тя мери нещата с опитността, която иска да добие. И това, което аз знам за човешката душа, защото от много години ме вълнува, че една човешка душа има 8 милиона и 400 хиляди прераждания и че ние сме минали през много опитности и това, което сме в момента е в резултат от еволюцията на душата ни. И когато идват хората при мен и ме питат, а сега имам ли дискова херния, имам ли ушипяне? Към добре, ако ти кажа, че имаш, какво променяме? Насочваш вниманието си там, започваш да разправяш навсякъде. Аз имам това, аз имам онова. Какво правим, когато говорим за тези неща? Ние им даваме нашия фокус и нашата енергия, а китайците казват, енергията следва мисълта. На където насочиш вниманието, натам потича енергията. И казвам, нищо ти няма. Викам, че да не бе да имаш четворка в ден, месец или година на раждане. И когато правя и техниката Болан, имам ден, месец и година. И правя такъв анализ, кой какъв път на живота е, какви цифри е дошъл да отработи. И когато има четворка или когато човек е роден на 13-то число, на 4 април месец, на 22 число, или както, и аз имам една четворка, да не мислите, че съм различна от останалите, т.е. аз имам всички цифри от 1 до 9. Когато има дори поне една четворка, той само да чуе, че някой е болен от нещо и почва, ау, дали аз го нямам. Или пък четворките имат много мечти и желания, обаче се сравняват с останалите и казват, ау, дали ще мога, дали за мене, дали ще се справя. Обаче като видят, че някой вече го е постигнал и казват, абе, кой се щом го е направил, значи и аз трябва да го мога. Това Аз го нещо. имам. Знам, знам. Аз съм родена на 4-ти. Само, че четворката е числото на психолозите. Преодолеят ли са негативните аспекти на четворката? Там има много сила и потенциал. Всяка цифра, то не е само четворката си, има и положителен и отрицателен Да. аспект. Има си сянка, както се казва, защото както е ден и нощ, топло и студено, много и малко, така всяка цифра си има и положителен и отрицателен аспект, но въпросът е не да си гледаме само лъскавата страна, ами да осветим и да открием и другата страна пред нас и да поработим с нея, да я променим. Всяко нещо, което е осъзнато, може да се промени. Така че нумерологията е един много добър помощник, който на мен ми помага да видя всеки човек какви задачи е дошъл тук да реши, какви кармични задачи, какви кармични уроци. И е най-важно това. И много често човек се отклонява от това нещо, защото егото, защото възпитанието, защото амбициите на родителите се опитват в един друг коловоз да те изтласкват и ти трябва да си много осъзната душа, а, за да за да се свържиш с душата си и да искаш да я проявиш. И за това, нали, аз създадах и нумерологични гривни с пътя на живота, за да си следваме избора на живота с лекота. Не да бъде през трудности, а когато мозъка иска физически носител като потвърждение, че нещо се е случило. Защото иначе само така иска котви, както казваме в NLP.
Защото само като се говори нещо, хоп, да речем, спре разговора сега след мъничко, ами някой чул нещо, после загледал се за друго нещо във Фейсбук, ми тя информацията се е изпарила. Обаче, когато има, ето тук, нали, една от последните ми грибнички с оливин и цитрин, и понеже аз съм път на живота петица, ето те си имат и петичка. Когато имаш един такъв помощник, той ти напомня, ало, следвай си стъпките, не дей да излизаш от тези рамки, ти си дошъл за това, не се сравнявай с останалите и много неща могат да се разберат. Каква професия е подходяща, ам, каква е ценността на човека, дали трябва да се научи на постоянство, дали да работи с призванието му е в обществото сред много хора, дали си учи и кармата не работейки, работейки от време на време, дали има много високи цели и иска да изкачва високи върхове. И сега, нали, то е много общо така, като говоря, но мога да ви кажа за мен, защото най-добре е човек да сподели за себе си. Аз имам всички цифри от 1 до 9, значи само около 10% от населението на планетата има тези цифри и съм път на живота петица. Имам две петици, но с най-така голям приоритет на единицата, защото имам 4 единици. Всички други цифри, нали, са с по един кръг. Аз някъде друг път ще направя видео и ще ви покажа, за да видите нагледно за какво говоря в момента. А петиците ми са две. Колкото повече кръга има една цифра, значи тя е най-силна в твоя живот. А единицата е какво имаме да даваме и да правим за останалите. Ако двойката е какво имаме да вземаме, като умения, като знания, като материални неща, то единицата е какво имаме да даваме да правим. Това са лидерски качества. Много добре умеят единиците да организират останалите. Също така нови идеи, иновации. А петицата, това е център, това е мъжка карта и е хубаво, ако една жена има петица, нейният съпруг да няма, защото тогава пък има конкуренция. Кой ще каже какво ще се случва? Слава Богу, моя мъж няма петица, но петицата е център, петицата е честност, справедливост, добродетели, които душата е натрупала от предишни животи, донесла е тази опитност в този живот и тук каквото ще натрупа, тя ще го предаде нататък. Хората с петица имат много точна преценка за останалите, на кой какво му отива като професия, като дреха, но само за останалите, за себе си не. Така че не е лесна за носене тази цифра, защото тя се намира по средата, разписват се така в колонки 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 7, 8, 9. И всички цифри, които имаме в ден, месец и година, първо ги редуцираме до едноцифрено число, после се събира денят с месеца до едноцифрено число, денят с годината до едноцифрено, месеца с годината и пътя на живота ти е ден плюс месец плюс година и това е най-важното. И после всички цифри, които имаме вдясно и вляво, просто си ограждаме тези колонки и така разбираме коя цифра е с най-голям приоритет. Така че аз съм избрала да си играя картите, които душата ми е слязла да играе, да не се разсейвам. И петицата, понеже е по средата, тя е дърпана и от единиците, от двойката, от тройката, от шестицата, от девятката, от осмицата, от седмицата, от четворката, от навсякъде. И хората, които имат петица, те не искат нито да са много горе, нито много долу. Златната среда. И аз мисля, че това е баланса, бе. Ето счетоводството как излиза. Да. Господ явно много ме обича, защото аз като избягах от счетоводството и си казах, сигурно в другия живот ще ме върне към счетоводството, обаче той ме върна още в този живот, пък и с кенара Това е там към цифрите. малко е Зоя ни счетоводство. поздравява. Здравейте, скъпи дами. Здрасти, Зоя. Радваме се. Добре. Ами, аз не знам как сме с времето. Е, не Кажи съм... ми, има ли една универсална методика или ти ги комбинираш? При мен е също така. Когато започне сесията и се отвори полето, излиза информацията, особено при констелация и родология, информацията излиза в този момент. През друго време човека може въобще да е
потушено това някъде в подсъзнанието, да си стои и да чака. И когато започне самата сесия, излиза и инструмента, който ще се ползва. Дали е констелация, дали е среща с предци, дали регресия, коучинг, NLP-то също влиза, признаване на истината, квантови ключове, всичко, което в момента дойде. При тебе как е? Имаш ли един метод, който да доминира над другите? Нямам. Значи всичко е според нивото към съответния момент на човека. Аз за това, нали, който ме погледне отстрани и казвам, но ти цял живот учиш, ама защо са ти всичките тези неща? Защото искам за всеки човек това, което на него му резонира, това, което аз интуитивно усещам за него да ползвам. Не всичко е за всеки. Много от нещата, за които ни си говорим помежду си, защото и доста от нещата, нали, сме изучавали, се препокриват изучаваните от нас неща, но се и различават. Хората даже не са чували за тях. Значи в нашите среди, нали, ние си говорим помежду си на нашия си език, както програмистите си говорят на техния си език. Обаче за много хора не са чували за тези неща, по никакъв начин не са чували. Така че за всеки интуитивно аз се опитвам да усетя неговото нещо и него да му дам. Или ако в моето съзнание усещането е, че не за това, за което е дошъл, обикновено идват за масаж или малко по-осъзнатите идват за болен, тогава само намеквам, че не изкореним ли първо причината за нещата, всичко, което правим е някакво последствие. Да, тялото е мъдро, тялото е умно, тялото е интелигентно. Ако ти се свържеш с него и му дадеш възможност, то ще направи само това, от което има потребност. И преди да мина към по-леките неща, так му съм съсетила, има една много приятна техника, когато имаме някаква болка, казва се ключ към себе си. Значи изправяме се, ставаме в молитвена такава поза и помолваме, само секунда, нашия висш аз да нахармонизира и да налекува. Затваряме си очите и в момента, в който сме го помолили, пускам си после ръцете, но аз стоя с затворени очи. Това в момента, взех да изпуквам тук да ме. Това в момента, което правя с затворени очи, аз не го правя, а само го наблюдавам и както се казва, му се наслаждавам. Кипките ми се напълниха с кръв. Това нещо, понеже мен ме научи моята учителка по тай масаж, с която учихме техниката болен в София, както и дишането от джай. И чак на третия ден там при нея ми се включиха и ръцете, само крака се движиха или така на едно място. Само да прекъсна. Значи, може да продължи много дълго време, но е хубаво, когато решим, че нямаме време, е хубаво да прекратим процеса, слагаме отново ръцете пред гърдите и, нали, прекъсваме процеса и си отваряме очите, нали, в благодарствена поза. Значи много добре разпуска самото тяло и го освобождава и така се раздвижват меридианите, защото ти, ако си в будно състояние с отворени очи, никога няма почнеш да правиш такива движения. Ма то ръцете се включваха, то е много хубаво това нещо. Мгм. Така че вижте колко Много лесна интересно. техника. И ако Да. сте сред природата, защото да се заземим, аз към този момент изучавам и цветните есенции на доктор Бах, защото искам наистина да се докоснат до душата на човека, до финните неща, работещите, истинските, природните. Истината е там. Не да идва само от съзнанието, а да идва от душата, от връзката на душата с всичко, което е около нас. И понеже в цветните есенции не накараха да си направим натална карта и да видим от елементите земя, въздух, огън и вода, колко елемента, колко планети имаме. Мале, като погледнахме, аз имам 7 елемента във вода, 4 в огън, във въздух само един елемент, а в земя 2. И какво правим? Винаги баланса си е навсякъде. Ами връзка с природата, за да увелича елемента земя, и повече такива
повече вятър и повече идеи. И аз затова много обожавам симуронските техники и практики. И Алексей Бъчев, когато беше жив, Бог да го прости, имаме няколко срещи с него и той е скорпион като мене. И, и такива истории се разправяхме като деца, каквито смешки сме правили двамата. Че идват ми такива хрумки, нали, от симуронските практики и е голяма забава, когато аз съм в ресурсно състояние сред природата и то просто ти идва така като информация, развеселявам, разсмивам останалите. И наистина, че тогава аз сред природата се чувствам, все едно моите клетки са станали листа, са станали това дърво, или пък когато съм имала някакъв проблем, нещо, като погледна нагоре към небето, тя душата ми направо е отишла там. Няма ги оковите и тежестите на ежедневието и на Мгм. другите, нали, по-сериозни задачи. Така че Имаме, хубаво е да проверите кой елемент ви доминира и да знаете как да го балансирате. И също в семейството, като се съберем всички, всеки си различен характер. Хубаво е и да видим и те по колко елемента имат от земя, огън, въздух и вода, за да преценим, когато сме заедно, за да лекуваме ситуацията, кое трябва да увеличим. Дали земята, дали въздуха, дали огъня. А пък, знаете, за да подсилим огъня, ми свещичка или който има камина, дърво в камината, елемента въздух, повече и такива шантави идеи, които ти идват, или вятъра да тъп... Абе, творчество. Тук вече е въпроси на творчество. мгм, Така че е много голяма забава и аз виждам как чрез тези неща се връщам в детското, което ми е било като че ли забранявано и правя паралела. Защо малките деца и възрастните хора си общуват прекрасно? на Ами друг език. защото чак тогава те си позволяват, възрастните хора, като станат доста големи, да отново да събудят Да през открият самото детско в себе си. детството. Да. Имаме Да. въпрос тук Да, а, радвам се, ако мога да отговоря. и аз първо ще те попитам какво би казала на хората, които казват това са глупости, които не са верни. Значи това са незрели и неосъзнати души. Аз приемам мнението на всеки един човек. Всичко е въпрос на зрялост. Самата аз въобще не съм била такава, каквато съм в момента. Когато аз бях студентка в Винса и завършвах аграрна икономика, даже беше още в началото, имаше едно момиче, което говореше за кабала по него време. И аз викам, Боже, викам, той дете вече се е побъркало, а пък колко е младо. Моя мъж вече повече от 10 години и той изучава кабала. И хората, с които го увлякаха към темата, те са на възрастта на моите родители. И това са хора, авторитети, зрели хора, не са някакви, нали, сега знаете как ги категоризираме. То се е шантав, то се е сериозен, Да, оня пък се това са изпил. различни области на знанието на света, защото само 5% е нашето физическо тяло. Всичко останало са другите тела. Астрално, етерно, кетерно, Да, атмично, да, да. будично. Първо там почва Ние сме проблема, но много за мен по-големи. най-важна е душата. Тези 21 грама, които казват, че душата тежи точно толкова. И милата ми баба, Бог да я прости, знаете, че момичетата отработват кармата по линия на майката на своя баща. Щяла съм да се казвам на нея, но дядо ми е пожелал да бъда на неговото име, защото на името на баба ми вече е имало едно внуче кръстено. Аз се питах за нейните родители, за нейната майка, която е починала твърде рано. И тя ми каза, че е починала на 56 години. И когато е починала вечерта, са чували гайди, гадулки, цигулки. И тя е питала баща си, тате, каква е тая музика? И той е казал, ами идват за душата на майка ти. Маля, като чух душата за първи път в живота ми, някой споменаше за човешката душа. Направо всичко ми настръхна, станах като един таралеж, очите ми станаха и така. И между другото, заради моята баба, аз тръгнах да търся каква е причината за заболяването. И знаете ли, едно време нямаше толкова много материали. В списание паралели ти можеш да намериш всичко. И точно за диабета, там намерих, че причината за диабета е поразяване в енергийната обвивка на човека. Стрес. Да. И оттам насетне, ама
толкова комфортно аз се чувствах, че има някой, който в моя род говори за душата. Сега на моя дядо, който вече е на 98 години, той ми е опитното зайче, той като ме види и като каже, моя доктор идва, неговия дядо е бил клисар, нали, пак има нещо. А между другото, нумерологията е когато човек има 3, 5, 7, той е имал в миналото духовен сан. Тъй като аз, нали, имам всички цифри, вертикали, хоризонтали, диагонали, но в друга среща ще разкажа и ще Мгм. направя много неща, поне всеки да знае какъв му е пътя на живота, защото понякога има много лутане. Понякога и професията човек може да си избере, когато знае какъв е пътя на живота му, да не се лута, защото аз се радвам, че съм си позволила да изляза от тая рамка, от тая масовка, защото насякъде в университетите ни учат да бъдем някъде добри служители. Никой никъде не те учи ти да си работодател, да си собственик, да си сега бизнес е трудно, значи, може би до някъде на мен ми е хоби, да, нали, с това се занимавам 20 години, но никой не те учи в университета на това нещо. Така че ти да си позволиш да си излезеш от главата, да се пребориш с мнението, да речем, нали, защото родителите, ти учи той, защото еди какво си се търси, еди какви си специалисти в момента. И когато нямаш такъв модел на поведение, когато ти те първа разчупваш всички рамки и ограничения, излизаш и от твоята си зона на комфорт, И е това е страшно. много дълъг и сложен път. Ето сега на моменти, нещата, които ни учим, за които си говорим, в главата на моя мъж са глупости. Ай, не се занимай с това. Да, обаче точката ни на пречупване е точката на най-голям растеж. Аз пък съм казала, няма пък точно стои се занимавам. Ще го Маргарита разкажа и ще ти казва, и докажа, трите че ги има. работи. И трите ги имам, може би за 3, 5, 7, което казва. То се Да, лечи. То се лечи и Маргарита, ревматици. Маргарита. Знаеш ли какъв е въпроса на Зоя? Да, Може ли, Христи, да дадеш бонус практика как да съчетаем и увеличим колективната енергия и да привличаме като магнит в ежедневието хора, които да ни резонират на идеите? То като продължение на предния въпрос се появи. мога, защото когато на мен ми писна да ме свързват с болката и да идват само болни, мрънкащи и недоволни, и съответно ти колкото и енергия да имаш, колкото и да си чисти и да се свързва с природата, ти си човек в крайна сметка. Тази енергия, тя за един цял живот, да речем, образно говоря, е един бидон с енергия. Ти всеки ден какво правиш? Ставаш, взимаш две шепи, наливаш и отиваш, давай дела. Обаче към 40-та година хоп, бидона с енергия е свършил. Какво правим от там нататък? Чуди се евентуално как да го възстановиш, ако може, нали, от скромност, ако може пък и още малко да увеличиш енергията. Затова защита, работа, настройка, да привличаме хора с сходни енергийни вибрации на нашите, където като се срещнем с този човек, вълната, която правим, да вдига, хем да бъдем полезни за този човек, това за което натърси, но общата вълна, която правим, да вдига и нас и другия човек. По този начин няма изхабяване, по този начин има усилване, отвояване на силата. И аз стигнах до този извод, започнах да си правя настройка от вечер, комбинирам автогелен тренинг заедно с метода Силва, за да програмирам какви хора да идват при мен. Мен не ми трябват всеки. Мен ми трябват Те си хора. имат, другите си имат своята среда. Нали? Всеки си е Разбира се, ако ние в сме неговия кръг селектирани, и му да, е добре там. Даже и тези, това които е. непрекъснато се оплакват, те И те също си са имат в среда. кръг, където да се чувстват добре. Между другото, само да вмъкна за четворката. Четворките, понеже са много емпатични, те много обичат да изслушват за заболяванията на останалите, като чуят, че някой имал нещо и се чудят дали и аз го нямам. И те могат на база психика сами да се разболеят, но имат и възможността сами да се лекуват. И любовта, четворката я възприема по този начин. Когато има на кого да кажа, да споделя, и човека ме изслуша, значи ме обича. И когато аз изслушвам хората, тяхните болки и проблеми, това е моята проява на обич. Нали, само вмъквам, Да. че за енергията, значи настройка. Значи можем да направим и
и квантова практика, но за квантовата практика някой трябва да те води. Нали, по на метод за управление на реалността. Но Добре, ако сега искате, ще ни дадеш ли техниката, обещаната техника? аз ще ви дам и повече, отколкото съм обещала, както обичам да го правя. То ще има запис. Обещавам да направя едно малко клипче или ще намеря къде съм го записала, който, нали, пише след това. Ще дам коя точка за какво отговаря, и ще ви дам как да се програмираме, за да привличаме хора с сходни енергийни вибрации на И нашите хора. тръгнаха сърцата тук. Хора, които как? Всичко е любов. Да привличаме хора, с които да има градивност. Не такива, които да те изконсумират на макс, ами подобното привлича подобно. Да, и да Нека да казват дай, започнем. дай, дай Дай, дай, дай. и Значи трябва да накрая има чао. енергиен обмен. Да. Нали? Даваш, вземаш. Аз много години го нарушавах, защото четирите единици в нумерологичната карта, 4 пъти даваш, 1 път вземаш, но пък нарушавам вселенски закон. И ми беше много трудно да взема. С удоволствие съм дала на последните парички, които съм имала в портмонето, и за близките, обаче като трябва, не, няма нужда. Сега вече съм различна, ама, както се казва, и аз пораснах. Така, мили хора, сега ще започнем с първото, което съм планирала, и който пожелай после, ще ви го пратя да го имате, да знаете коя точка за какво е. Сега, започваме с почукване на точката в междувеждието. Това е точката незащитеност, опасност. Тази точка, дори още преди нашата майка да не е заченала, ако в нейния живот е имало ситуация, където да има силен стрес, да има опасност, ние още въобще не сме били планирани. И ако сега на нас в живота ни има подобна ситуация, където е възможно нещо да се случи, ние изтръпваме, знаете, кръвта се смразява и ние го усещаме това нещо. За да може да не се натрупва това нещо, почукваме от 10 секунди, може и до 2-3 минути. Много е важно да вдишваме и да издишваме. И се прехвърляме на следващата точка, която е по ръба на очната орбита. Тук в страни, давай, Иринка, пробвай да видиш как ще е. Да пробвам ли? Естествено, как всички сме замесени от едно често. Първо, да, незащитено с опасност. После тук е разочарование. Защото много често ние имаме едни нагласи и едни очаквания. Обаче шефа отгоре е казал, че друго ще се Се случи. случва друго. Да. Да. И с усмивка и се прехвърляме на следващите точки. Тук 1 сантиметър под ръба, това е втора точка от меридиан стомах. Тук е безпокойство. Вдишваме, издишваме и се прехвърляме на стрес и потрес. Под носа, над горната устна. Тук винаги, тук дори докато вървиш или пътуваш в автобус, в кола, няма значение къде си. Въпросът е на момента да се сетиш. Почиснатите емоции са тук под долната устна. Поне 10 на секунди. И тук, където е гръдната кост, може и само и така. Тук е страха. Мгм. Страха, свързано е също и Значи, с да. меридиан И това не е бъбреците. ли с... чакай сега, това не е Подобно е на ли техниката за техниката тест? емоционална А, свобода, но е по-различно, защото сега ще ага, дам и още те. Има разлики. Така, после отиваме на гнева. Я да вижда дали са добре. Значи тук, където е ребрената дъга, точно по средата, по диагонал, ага, да, да, да. тук е гнева. След това прегръщаме се така или може и така, Ага. Аз да страничната го припомня част. сега. Тук е ниската себеоценка. И след това Мгм. започваме нокътните плочки на палците. Една в друга. Тук са точките, които са свързани с мъката. Мъка и болка. Много Тук е интересно. Да. меридиан бял дроб. Тук е яд. Тук на всеки много му радисва, нали, да използвам тази дума, с показалците. Средния пръст след това, когато не можем да заявим себе си. Мгм. Без именя го прескачаме и отиваме на кутлето обида и вина.
Значи всичките, ма толкова през много обида сме минали. А през толкова много вина, Аз толкова вина и обида съм върнала пък насам натам и ми олекна много. естествено. Но по този начин Олекна побое. сещаш се, правиш Къща. си ги и сега карате точката. Това е за емоционален баланс. Ето, И най-ще виж. ви хареса последната за емоционален рестарт, за да излезем от едно състояние, да речем негативно и да минем на друго. И много внимайте и го запомнете, защото то е много забавно. Я да видя само как се виждам. Значи, едната ръка е тук горе. Виждате ли ме добре, защото аз Не. другата е на дупето, като Докато маймунките. покажи Едната е първо на едната ръка, гилза, после другата. Едната слагаме едната е тук. на главата, а другата е тук на дупето. Чакай да, че моята Къде? камера е външна и Тук ли? ето. Бутил, Ага. тук където ни е дупето. Точно така. И като маймунките. Ай сега кажи след това упражнение, не ти ли се сменя въобще всичко? Да. Това е Чакай, имаме емоционален. въпрос. Да, Как обединява всичките си обучения в един цялостен подход? Каква е нейната методология методология. и как синхронизира разнообразието на методите? Аз нарушавам Вселенския закон на баланса. Давам повече и не мога да взема да приемам помощ от хората. Трудно ми е. Това е Зоя. Ами, от много години аз имах в главата си идея какво да направя, за да има цялостна трансформация, защото като един типичен скорпион аз се хвърлям на дълбокото. Мен дребните и малките успехи и победи не са ми достатъчни. Аз искам да има цялостна трансформация. И от година и половина обмислях, планирах, но не ми достигаше вътрешна сила или може би постоянство, защото имам и 4, 5, 6 в нумерологичната карта, да правя едно и също всеки ден, за да се науча на постоянство. И съм горда и съм щастлива, защото моята менторска програма вече се роди, се появи на бял свят. И в нея точно е за дълбока, но това е за сериозни хора, сериозна работа, които вече са решили да се освободят от абсолютно всичко, да изкоренят първо причината за всички неща и изборите, които са направили несъзнателно, защото дори да сме решили да влизам в тези взаимоотношения, да научат тези уроци. Обаче ти, когато вече ти е писнало да страдаш и да се мъчиш, ами ти искаш вече да си свободен. И в тази програма аз съчетавам констелациите, съчетавам квантовите практики, K-Power, метода за признаване на истината, западните мандали, маневровидеята. Аз изучавам подсъзнанието в Академия Маневро с Моника Балаян вече четвърта година. Има и маневровидеа. И също имаме лични коучинг сесии, за да видим, нали, на кой какво ще му липсва и можем да го променим. Имат връзка момичетата, да сега са, са жени основно. Нали. И като станем и по-големички, казваме момичетата, не зрелите жени. Така че вече се радвам на уникални резултати, защото имаме едно семейство, където отделно работя с мъжа, правим там и масаж и други процедури, и констелация му прави веднъж, и съпругата му казва, огромна промяна има и при него, има и при мене, и съм много горда, защото тя е с друга психоложка работи, която също пропуснах, че и с тета хилинг се занимавам, нали, повече от 12 години, но то няма как да изброя всичките неща. И нали, Русица Велкова за мен си е авторитет. Аз я познавам, когато карах и за трети път третото ниво на тета хилинг преди 12 години и я виждам в медийното пространство. И момичето казва, чак сега каза някои неща, ги разбирам, чак сега ги проумях. Толкова каза, съм щастлива, че се случват. И затова казвам, на всеки, когато му дойде времето, ако ти започнеш нещо преди да си готов, или най-ценната информация, който и да иска да ти я даде, ако ти не си готов да я вземеш, къде да влезе тази информация? Тя тогава няма никаква стойност за теб самия, а тя може да, да струва и диаманти и да струва, да речем, една 20 или 30 годишна опитност и експертност и надграждане в теб самия. Затова е много важно да привличаме хората с сходни енергийни вибрации на нас,
защото тогава ще има синхрон, тогава много бързо ще се случва всичко. Искате ли сега да ви кажа как да привличаме тези хора, за да няма такова Кажи, изхабяване? Тъй. Значи хубаво е да се прави вечер преди заспиване и сутрин преди ставане, защото тогава човек е най-близко до ниво алфа, е в ниво алфа. Това е състоянието, където е активна дясната половина на мозъка, а тя е свързана с невъзможното, с Вселената, с Господ. Дясната половина на мозъка е свързана с лявата половина на тялото основно, докато на нас в ежедневието на манипулира лявата половина, която е свързана с логиката, с реалността, какво виждаш, какво пипаш, какво докосваш, какви задачи една след другата чакат. Така, значи, вечер непосредствено преди заспиване или сутрин преди да станете от леглото, но в началото ще заспивате, може да пробвате и в седнало положение, защото 20 минути тази техника, ако се прави всеки ден, се равнява на 2 часа сън, което е такава почивка за нашите физически органи и за физическото ни тяло, че просто идея нямате. После, ако това нещо се практикува поне един месец, ти знаеш какво ще се случи. Гледаш на себе си като страничен наблюдател, като мухата на стъклото. И въобще не ти пука за този, дето ти го гледаш отстрани, ти се стоиш седнал тъй спокойно на един стол и го гледаш другия, дето е луднал първо, второ, трето, пето и като една муха без глава и устата му та-та-та-та-та-та. А пък ти стоиш, наблюдаваш се, едно става на въпрос за абсолютно друг човек. И е много забавно хора. И също започваш да имаш усещания какво ще се случи, как ще се развият нещата. Но трябва да се прави постоянно. И сега минавам към практиката. Значи, вдишваме първо няколко пъти дълбоко през носа. Даже го направете сега. Облегнете се стабилно, за да може и да го запаметим. Пък може и така да си сложите трито пръста, за да се запаметим. Силва. Трайно, да. И облегнете се, отпуснете се напълно, вдишайте 2-3 пъти дълбоко през носа, издишайте през устата, нека да е спокойно цялото тяло, наситете с тая градивна божествена енергия, с бялата светлина, нека да изпълним. Искам сега мислено да подадете команда, започвайки от палеца на левия крак. Палецът на левият ни крак е топъл и отпуснат, но не теглите енергията нагоре, само мисълта е там. След това показалеца на левия крак е топъл и отпуснат, средния пръст на левия крак е топъл и отпуснат, безименния пръст на левият ми крак е топъл и отпуснат, котрето на левия крак е топъл и отпуснато. Сега се прехвърляме на лява ръка, палеца на лява ръка топъл и отпуснат, показалеца топъл и отпуснат, средния пръст, безимения, котрето. След това се прехвърляте надясно, палеца на десния крак, топъл и отпуснат, показалецът, топъл и отпуснат, средният пръст, топъл и отпуснат, безименият пръст, топъл и отпуснат, котрето, топъл и отпуснато, палеца на дясната ръка, топъл и отпуснат, показалецът, топъл и отпуснат, средният пръст, топъл и отпуснат, безименният пръст, топъл и отпуснат, котрето, топло и отпуснато. И сега внимание, само команда за отпускане задаваме от кръстцовата кост нагоре по гръбнака, през главата и правим, това е малката орбита в цигуни казваме, правим един кръг, но на гръбначният стълб нито топло, нито студено, само отпускане. И сега минаваме на следващия цикъл, но пак се започва от левият крак, палеца на левият ми крак и усещане за отпускане и хлад. Но хлад, както лятото морския бриз като тълъхни. Как се усеща така по кожата? Едно приятно, едно настръхване, но то е толкова приятно усещането. Отпускане и хлад на левият палец на крака, отпускане и хлад на показалеца, отпускане и хлад на средния, отпускане и хлад на безимения, отпускане и хлад на котрето, прехвърляме се на лявата ръка, отпускане и хлад на палеца, отпускане и хлад на показалеца, отпускане и хлад на средния пръст, отпускане и хлад на безимения пръст, отпускане и хлад на котрето, и сега се прехвърляме на десен крак, отпускане и хлад на палеца, отпускане и хлад на показалеца, отпускане и хлад на средният пръст,
отпускане и хлап на безименния пръст, отпускане и хлап на котрето, след това дясна ръка, отпускане и хлап на палеца, отпускане и хлап на показалеца, отпускане и хлап на средния пръст, отпускане и хлап на безименния пръст, отпускане и хлап на котрето. И сега внимание, от кръстцовата кост тук нагоре, през целия гръбнак, през главата, през слабинните части, връщаме отново до кръстцовата кост, само отпускане. И третата фаза, отпускане и тежест като улово на палеца на левия крак. Отпускане и тежест като улово на показалеца. Отпускане и тежест на средния пръст. Отпускане и тежест на безименния. Отпускане и тежест на котрето. Отпускане и тежест на палеца на лявата ръка. Отпускане и тежест на показалеца. Отпускане и тежест на средният пръст, отпускане и тежест на безименния, отпускане и тежест на котрето, прехвърляме се на десен крак, отпускане и тежест на палеца на десния крак, отпускане и тежест на показалеца на десния крак, отпускане и тежест на средният пръст на десния крак, отпускане и тежест на безименния пръст, отпускане и тежест на котрето, и сега на дясната ръка, отпускане и тежест на палеца, отпускане и тежест на показалеца, отпускане и тежест на средния пръст, отпускане и тежест на безименния, отпускане и тежест на котрето. И минаваме отново само с отпускане от кръстцовата кост, през гръбнака, през главата, през предния срединен меридиан, предната част, през слабините и отново връщане там, откъдето сме започнали. Кръстцовата кост, знаете, след линията на талията, където е оная кост, където има 4 двойки дупки. И сега започваме да програмираме нашето тяло и нашето ежедневие. Тялото се чувства като безтегловност, отпуснато, все едно го няма. И сега, ако някъде имате някаква болка, си представете, че цяла армия от здрави клетки отиват и атакуват болните, че всички вътрешни аптеки са се отворили, тялото само се лекува и се почиства. Нали, важно е, докато го правим, да правим и за нашето тяло. И сега, когато ще имате някаква среща, когато искате нещо да се случи, си представите как към вас идват само готини, положителни, осъзнати хора с високи вибрации, с които споделяте общи цели, общи идеи, създавате общи намерения. Как вълната, която правите двамата, как ви обхваща една огромна прекрасна аура, как полето, което създавате, вдига и вас и другия човек. И виждате как идват все повече и повече доволни, благодарни хора, с които трептите в сходни дни и същи енергийни вибрации. И хората, до които се докоснете и създавате такива вибрации, те пък като се разделят с вас, привличат още повече такива хора. И по този начин, чрез тази техника, вие си програмирате ежедневието, контактите с хората, здравето, но много е важно да създадете намерение, когато започнете. Нали, сега ще започна топло, студено и тежест като лово и после ще си раздвижа, да речем, раменете или ръцете и краката и ще изляза от това състояние, защото когато сте в легнало положение, бързо ще заспивате и тогава тялото ще остане без надзор. Няма да сте свързани с него, а когато това без надзор е обект за други същности, защото, както знаете, души има много, но тела няма, а тялото е храма на нашата душа и ние трябва да се стопанисваме тая кола, да я правим технически прегледи, както се казва, не само да я къпим, храним и обличаме, ами да се грижим изцяло за нея. Значи, ако решите да пробвате тази техника, тя е много ценна. Значи, моя мъж ми говореше за автогенен тренинг, понеже той го е практикувал преди, може би, 16-17 години. Аз му се смеех. Пробвай бе, жена, пробвай, нищо не ти пречи, нали, на обяд да го правиш, нали, 15-20 минути. Обаче в един момент реших, пък да пробвам, защото всички искаме, нали, да става по нашия съюз е интересен. Той отново е лъв, нали, което не съм научила все още в рожденото си семейство, но знаете, че хората са огледала.
нашите непроявени качества и черти ги виждаме в човека отсреща и преценяме дали искаме да бъдем като него или искаме точно обратното. Да, аз никога не съм се позволявала да показвам агресия или яд. Мен всички в семейството са свикнали, тя си мълчи, тя нищо не казва, тя е съгласна, гледа да угоди на останалите. И сега те виждат съвсем различен човек. И ме толкова е интересно, че те са така, в ступор. В ступор са, но аз се харесвам такава каквато съм и щом госпожицата психоложка, голямата ми дъщеря, вече е четвърта година учи психология и доскоро, майка ми ти, тези неща, които ги учиш, психолог ли е този, който ти ги преподава? И понеже, извинете, и понеже имаше един такъв казус, доста сериозен в университета, и вика, добре да вика, до сега не съм те молила за нищо. Дай каза с тези твоите техники, направи нещо каза, защото просто вече ми писна, аз каза, трябва да стана терапевт. И аз тогава даже шофирах, бях в движение, обаче направихме квантова практика, направих и още една визуализация с нея. Тя, майка ми каза, че каза, тези неща, четеш ли ги от някъде, откъде ти идват? Ма, то каза е точно така. Абе, викам дете, в момента викам, не съм сама. Шофирам за еди къде си. Гоня време, викам, ти мислиш ли, че мога да шофирам и да отворя някакви книги и да гледам от някъде? Така че аз съм много щастлив човек. Моята дъщеря, заради която изучих констелациите, където имахме много неща за преработка. Много. Толкова сълзи съм проляла. С такива неща се сблъсках, но съм благодарна, изключително благодарна, защото всичко в нашия живот се решава чрез прошката и чрез любовта. Ако човек е инат и са инати да стане по неговата и той винаги да бъде прав. Не. Нали знаете, че враговете ни от предишни животи са членове на нашето семейство? Сега въртиш, сучиш, Да, няма докато на се къде. работи. И ако не Той искаме е да пренасяме тези модели в следващ живот, мятаме ръкави, упрятаме ги и се захващаме с работа. Зоя Стефанова казва за техниката. Това е среща със себе си. Благодаря. Моля, моля. Развълнувах се много. Ето задържаните емоции. Когато, понеже говорим за емоции, когато човек не се е изразявал, започва да страда щитовидната жлеза. Значи, ако той е много избухлив, има хиперфункция. Ако е с потиснати емоции е бил, има хипофункция. Ама нищо. Това е прекрасно. Дори сълзите, дори прокашлянето, това е... Тялото ни говори, бе. Само трябва да си отворим Да сетивата, да можем се почуем. да го четем, да. Да, да. Добре, много беше полезно. Много съм благодарна, че ми гостува. И аз съм Аз искам изключително да благодарна. поканя сега, който ни гледа. Хриси катарзиса е освобождаване на емоциите. Това ни писаха. Искам да напомня за Рождественския фестивал, да се готвите, да участвате. И тази година за първи път има подарък семинар "Бъди звезда на сцената и в живота", който е на стойност 200 лева, а се включва в таксата за участие. Който иска, може отделно да бъде на семинара. И на 7 декември втори поток на "Излекувай родословното си дърво". Много добре мина първия. Хората имаха много такива освобождаващи осъзнавания, много са доволни и правя втори поток на 7 декември. Линкове ще оставя отдолу. Хриси ще ми даде връзка с, с нея. И пак ще се видим. Това не е последната ни среща. Първа, но не последна. Благодаря много, Хриси. И аз ти благодаря, Иринка. Радвам се, защото хора, когато човек има много натрупана опитност, а не споделя, това също разболява тялото. Ние трябва да бъдем като една нула. Всичко да минава през нас, да влиза и да излиза. Да, Защото ако е имало в рода ви хора, които са били луди, много често това е точно те са имали такива магически способности и не са ги оползотворили, а са ги потиснали в себе си, което води до такива
състояния? Ами, душата, това, от което е страдал рода, ние избираме професия, чрез която да излекуваме нашия род. Да, Вече когато сме осъзнати, тя и Аида Марковска на много места го казва. И никак да, не е случайно, но въпрос е не да бъдем не манипулирани, а опътени от нашите родители да работим еди какво си и да бъдем в еди коя си сфера, а ние да се свържем с себе си, с нашата душа и да направим осъзнат избор там, където е призванието на душата. Защото иначе няма как да се случат нещата. Така че, мили хора, и пожелавам ви това, което видяхте да го правите. Аз ще го пусна малко по-късно, може би ще го пратя на Иринка или който иска и с мен може да се свържим, за да има тези точки, но моя призив е правете ги поне минимум 2 пъти на ден, сутрин и вечер, а при необходимост, когато където се наложи, без да се притеснявате, защото дори да пътувате, никой няма да му направи впечатление, ви какво правите. Пък и вече а виждате. защо се прескача безименния пръст? Ами, не знам защо. Там е тройния нагревател. Не знам защо се прескача. Сигурно има за какво. Когато аз съм учила тези техники, не са ми обяснили защо. Но виждам, че наистина човек много бързо чисти емоции. Пък и особено тъй за емоционалния рестарт. И също още нещо искам така да ви дам. Когато ви е тъжно, когато ви е мрачно, когато някой ви е ядосал, протегнете си просто ръцете и така нагоре и главата също и ще видите, че Да, автоматично ви се сменя настроението. Значи знаете, че нашето тяло е връзката между Земята и небето. Значи ние сме стъпали на Земята с годините, земното притегляне, знаете, тежките метали, сега и като нутриционист ще почна да ви говоря, земното притегляне трупа и складира отрови и тежки метали най-надолу, където е най-близко до Земята. Ами като се протегнем нагоре, значи ни позволяваме на изобилието на Вселената да тече през нас, ние да сме просто един проводник. То това е в квантовата синхронизация. Просто ти си свързан с този светлинен стълб. Там също има методи, с които да си управляваш болката, но темата беше емоционалния детокс. Няма да се разпростирам пак като една петица. Значи, емоционален баланс. Ако нямате време, нали, за самите точки, карате точката. Много е важно. Също, когато искате да вкарате нова програма, аз съм здрава, щастлива, успешна. Не аз искам, аз съм здрава, щастлива, успешна. Аз привличам готини хора. Аз привличам щастие, изобилие, лекота и хармония. И пак вдишване и издишване и поне 2 пъти на ден. А и по-нататък ще ви говоря и за отделяне на аурите, за да се чувства той всеки. коментира, Хриси, ти ме прочете днес. Ех, ами, А, явно доста дебела книга е този, който го е написал, понеже не съм си отворила Фейсбука. и благодаря за усмивките. Както нашите емоции влияят на тялото ни, така и с промяната на позата на тялото можем да влияем на емоциите. Разбира се. Както казваш така, Да. ако Или вдигнем пък когато ръцете нагоре говорим, и се когато, изправим, ни се повдига самочувствието. когато Както трябва, когато... когато ще имаме среща с някой, който по принцип знаем, че е по-силен от нас, значи слагаме си ръцете тук така на кръста и справим и предварителна така нагласа. И единия крак леко настрани. Когато човек е в такава поза, той се чувства победител. Той се чувства велик, той се чувства пък Става иначе сме по-голям. седнем. Ако е прегърбен, значи за да тече енергията през нас, ние трябва да вървим изправени. Гръбнакът ни трябва да е изправен. Иначе ако сме тъй, значи притискат се вътрешните органи, намачкват се, нагъват се, те не функционират както трябва. Пък знаете, че Не дишаме. и дишането, да. А знаете, че всичко и мозъчната дейност е свързана с работа на червата. Ние като сме ги пресирали тук, тъй като сме ги нагърчали, как да работят? Всичко е един единен организъм. И както казват, каквото е горе, такова е долу, каквото е вътре, такова е вън. И нека промяната тръгва отвътре. Не от тук, ние да се разгърнем този лотос и да бъдем като смокинята. Света е отвътре. Да. Мити зранца, те са отвътре. Те размягва, дадах ви друг фокус на друга гледна точка. Друга Добре, гледна точка. Хриси, И приятен аз ден на благодаря. всички Прекрасен, останали. удовлетворителен ден и поне минимум на 50% да внедрите чутото.
ако ви резонира. Много Благодаря. благодаря, Иринка. Здрава, щастлива и благословена да си. И до нови срещи, защото ти си уникален човек, който много харесвам, уважавам и почитам. Имаш И какво да аз. дадеш. Чувствата ни са взаимни. Благодаря ти. Приятен ден. Благодаря ти.